това е Долината на Места и град Гоце Делчев в прекрасно видео. Над града това е пътя към село Делчево. Слизайки от него, спираме на прекрасно място, като добиеш пълна представа за целия град Гоце Делчев и не само. Град Гоце Делчев и цялата Долина на Места, от другата, далече напред, нататък в планините, се виждат Ковачевица и Лещен, там откъдето